Гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. В Пресечна точка сме с нашите седмични коментатори. Журналистът Валерия Велева. Телевизионният водещ Богомил Грозев. И певицата Виктория Величкова. Нямаме изненада. И днес първата тема е политиката. Но има защо, разбира се. След по-малко от час, държавният глава ще направи обръщение към нацията. Очакванията са, че ще оповести датата на изборите. Избори, които все още не знаем по какви правила ще се проведат. След поредицата консултации на Дондуков 2 бяха родени десетки идеи. Някои от тях анализаторите определиха като, цитирам, екзотични. Ние подбрахме 5 от тях и сега с помощта на гостите ми ще се опитаме да дадем отговор на въпроса, възможно ли е да бъдат осъществени и би ли направило гласуването по-лесно и по-честно това, което се предлага. Гласуване по пощата за българите в чужбина. Плюсовете във време на пандемия ще облекчи сънародниците ни зад граница, които сега трябва да отидат до конкретна секция, организирана от външното ни министерство. Минусите – трудно ще бъде гарантирана тайната на вота. Видеонаблюдение във всяка секция. Тук плюсовете са много, но минусите май са повече. Гласуване в 2 дни. Плюсовете ще бъде избегнато струпването на хора пред секции. Минусите – администрацията ще трябва, образно казано, да раздели избирателните списъци на 2. Да има секции, в които гласа си да дадат хората под карантина. И още членовете на комисиите да се вакцинират приоритетно. Всичко това за сега са само предложения. Време е за промени в изборното законодателство, обаче почти не остана. Да видим коментара на Валерия Велева. Тя ще бъде първа по тази тема. Всичките тези теми, които тук бяха в репортажа посочени, всъщност поставянето им водят до изискването и до желанието на всички за честни и прозрачни избори. Защото като че ли това вече става някаква мантра, която като че ли се изпразва от съдържание. Но наистина да започнем по така, конкретно, по реда. Гласуване по пощата. Това го няма в изборното законодателство. Всъщност това беше най-дебатираната тема и тя събра най-много противоречия, за и против. Основните противници на тази идея взимат това, което се случи в щатите с гласуването по пощата, който някой смята, че изкриви вота. Да. Най-важното изискване за това гласуване е създаването на регистър, който в България няма към този момент. Освен това, превръщането на пощите във вид секции, избирателни секции, изисква, разбира се, сериозна така, организация. Да. Това, вероятно, моята прогноза е, че вероятно на следващите избори, не на президентските, на при следващия цикъл, може би вече ще бъде въведено, защото то наистина е необходимо и защото е съвременен метод за гласуване. То се надяваме до тогава да има електронно гласуване. Да, няма го и това. Абсолютно възможно. Няма го и това. Надявам се. Доста време се надяваме за него. Така че това към този момент не можем да разчитаме на гласуване по пощата. Да, с електронно банкиране се оправяме, но с изборите не... Видеонаблюдението. Тук искам да кажа следното нещо. Видеонаблюдението не е забранено, което означава, че може да се правят клипчета, да се заснимат момента, в който урните се отварят и започне да се брои. Проблемът е в броенето, че ние ще гласуваме машинно, а ще се брои ръчно. Така, това е един хибрид по-българена форма на, така, на съвременните форми за отчитане на вота. Така че за видео наблюдението и няма нужда то да бъде вкарвано в избирателният кодекс. Може би ще бъде вкарано, пак си мисля, при следващите избори, защото някои секции и някои избирателни комисии се опитват това нещо да го санкционират чрез съда, т.е. да няма това видеонаблюдение. Но аз смятам, че на тези избори видеонаблюдението ще бъде масово и навсякъде и това ще бъде една пречка пред евентуалното така вкарване на бюлетини и изобщо нечестното броене.
Гласуване в два дни. За българските условия това не е възможно, защото веднага ще се породят съмнения. И ще ви кажа най-простичко. Какво правим с тези урни, които са гласували в първия ден? Къде ги съхраняваме? Кой ги съхранява? Какво правим през нощта? Ама дали някой няма да влезе? Ама нали няма да подмени урната? В българските условия това трябва да има... Добри въпроси. Да. Така че това също го махаме. Вакциниране на членовете на секционните комисии. Ми ни тук два дена според мен, да, точно нищим, това казваме и го нищим. Аз не виждам с тези темпове. Ето днес здравният министър отчете 16 000 вакцинирани до този момент. Как ще бъдат вакцинирани примерно още 120 000 души до края на март, ако това бъдат датата на изборите. Секции за карантинираните. Това вероятно ще се случи. Въпросът е, че отново ще бъде проблем на сериозна организация, защото и на предишните избори имаше секции за такива подвижни секции. Тогава в тях гласуваха около 5000 души и секциите бяха 185. Ако карантинираните в момента са някъде 67-70 хиляди, нали там? Около 60-70 хиляди, да. Ако представете си, че станат 100-120, това означава изключително много такива секции. Това означава много екипи, които да ги... Да. Това означава тези екипи също да бъдат задължително вакцинирани. Освен това, ще бъде трудно набирането на членове на тези екипи. Всеки ще се страхува да отиде при карантиниран. Как ще ги привлекат? Как ще ги привлекат, не знам. Според вице-премиера Томислав Дончев, един мобилен екип може да обслужи около 50 адреса дневно в рамките на изборния ден. Да, това да. Значи много мобилни много, екипи. Много екипи, много хора и както виждате се увеличава броя на администрацията, която трябва да обслужи изборите в един ден. Добре. Боги, да минем по пътте предложения. Гласуване по почта. Да, аз само да допълня, че и разходите се увеличават. И то, със сигурност. И то чувствително, което тя демокрацията е скъпо нещо. Добре казано. Аз знам едно нещо със сигурност. В една такава доста объркана, несигурна и сложна политическа, икономическа и социална обстановка. И здраве. Такива много резки движения, много големи реформи в момента за мен са пагубни. Значи, ако тепърва въвеждаме дали ще бъде да гласуване по почтата, значи трябва да има... Това е големия проблем. Това, което говорихме и за ваксините, което и Вики каза. Трябва да имаме хубава информационна кампания. Хората да знаят какво ще правят, защо ще го правят и как ще го правят. Тоест, това може да обърка още повече хората, избирателите. Аз смятам, че колкото повече удължаваме тази агония, толкова повече отива на още по-ниски нива на избирателна агония активност. Имаш предвид с неяснота преди... С неяснота около датата, да. И така нататък. Да кажем, че може би на повторението на предаването по Нова Нюс вече няма да сме чак толкова актуални в нашите коментари, но в крайна сметка трябва да стане всичко доста по-бързо с по старите правила и да не объркваме хората до такава степен, защото почтата, ако българите в чужбина могат да гласуват по почтата, българите в България ще кажат искаме и ние. Примерно. Да. Нали, ако другите мерки бяха, за видеонаблюдението, то видеонаблюдението е, виждам, че Вики там има едно видеонаблюдение пред нея. Нали? Имаме и вече... Чакам заветното позвъняване. Да, за датата. Тоест, вече в модерния свят и за тези нарушения ние като журналисти години наред вече имаме доста по-голям достъп за нарушения, за опашки, какво се случва, за да показваме на хората какво е реалното нещо. Аз само тук отварям една голяма скоба да те коригирам. Телевизионен водещ бях новинар дълги години, сега съм обаче директор на Общински институт в Старин Пловдив. Да си кажа само. Във връзка с анонса ти в началото. За това те представям като телевизионен вожа, за да ме коригираш. Така или иначе, пак казвам, много резките движения, не само това, объркваме хората, а кога ще ги обучим тези хора с... Да, администрацията, какво ще прави. Ако отидат в два дни, кога ще ги разделят тези списъци на ти си утре и защо аз ще съм в събота, ти в неделя, а пък мен ми е по-удобно. Условно казвам, нали? Това са хипотези. И по манталитета на българина, аз не смятам, че ако са в два дни,
няма да има струпване. Напротив, всички ще отидат в последния момент, в неделя, малко преди да затворят секциите. Такъв ни е менталитета. Лош не е, така е. Така че според мен този възел трябва да се разреже максимално бързо. И, а за вакцинирането на хората от комисиите? Смяташ ли, че е въобще реалистично? Не знам. Или тук трябва да кажат властите дали имат такава възможност. Доколкото разбирам, може и да имат, може и да нямат. Нямам представа. Но тук е въпросът, че те са... Това е властта, която е избрана на предишните избори. Тя си носи своята отговорност. Значи, президентът определя датата, здравният министър и правителството трябва да направят организацията. Да кажат, ние ще направим изборите така, щото хората да имат правото да гласуват, което има конституционно право, и в същото време да са защитени максимално. Ето, това искаме всички ние. Така, дава си дата, правят го. Вики. Трябва ли да минавам по всички пунктове? Аз имам чувство, че това, което ми идва отвътре, е да направя нещо като резюме на всичко. За съжаление, отново изплува тази неяснота и хаос във всички действия на държавните органи, които трябва да организират изборния процес. Първо с още все още неяснотата за дата, с хилядите нови неща, които трябва да се въведат. А това, което Боги каза, всъщност е, че трябва да има ясни правила, нещо, за което ние апелираме в студиото вече 4 дена. За да могат хората най-простичко да знаят какво трябва да направят. И то ясно определение, точно определение, точно като за децата трябва да отидете тук, трябва да свършите това, за да се случи това. Да. Именно заради всичко, което казах тези много уважавани от мен журналисти тук днес, смятам действително, че това, за съжаление, отново ще намали избирателната активност. Много хора ще предпочитат въобще да не гласуват. Първо, защото не искат да изберат по-малкото зло. И второ, защото не знаят точно как да го направят. Добре. Аз само ще допълня, Вики, извинявай, че те прекъсвам. Само ако си спомните, когато беше решено да гласуваме само с хиксче, кръстче, чавка, колко наситена беше информационната кампания. За това как да си отбележим вота, а не къде да отидем и какво да направим. Имаше масирана информационна кампания, за да е ясно. Тя може би предстои. Ами не знам дали има време за такова нещо. Пак казвам, времето е много малко, независимо дали ще са март или два месеца по-късно. Нямаме време за всичките тези нови правила. Някакси да бъдем малко по-внимателни. Само да кажем, че тези 5 предложения, които сме сумирали и обсъждаме, са предложения на политическите партии на консултации при президента. Да. Те не са предложения на президента. Да. Да. Така. Сега искам малко да разширя темата, за да не бъде конкретно само върху тези 5 пункта, по които в момента коментираме. Има още 2 много важни въпроса, които аз се учудвам защо на тези консултации никой не постави темата. Това е за купения вод, корпоративния вод и за мъртвите души в списъците. 600 хиляди, тези 600 хиляди си ги носим от началото на прехода до днес. Да. Купения вод, който ние почти на всеки избори вече виждаме как се надава. Тръгнаха от джапанки, губенки, капачки за буркани в началото на прехода. Сега се стигна до 50 лева, до 100 лева, до 200 лева в 5:30 в деня на вода. Нито една политическа сила не постави този въпрос. Как ще се спре купения вод? Да, или за предложения. Как ще се спре вода в контролирания вод в ромските махали? Искам да ви кажа, че в много случаи, в критични моменти, ромския вод решава нашите представители в парламента, в местната власт. Как това ще го променим? И още нещо. Ние тук говорим за технологията на изборите и технологията на изборния ден, което наистина е много важно. Но не говорим за какво качество ще изберем в този изборен ден. Какви хора ще изпратим там. Говорим за в момента, че парламента е със 7% доверие. Ами този парламент е избран от българския народ. Този парламент е представен първо от партиите. И българският народ гласува за тези 240, които ние днеска не ги харесваме. Аз питам, кога ще се научи българският народ да си избира качествените представители в парламента?
Кога ще се научат политическите сили да слагат за водачи на листи интелигентни хора, можещи хора? Искам да ви дам пример. Днес отново скандал в парламента с един депутат, който не иска да си сложи маската. Ами този депутат е в парламента от 96-7 година. Защо се избира непрекъснато? Защо се този, който си вижда, че това е просто едно срам за парламентаризма? И той си има избиратели. Аз си питам избирателите. Защо го избирате? На председателството на българския парламент има заместник-председател с 6 валени имунитета, с влязла в сила присъда. Питам българските избиратели, защо го избирате? Харесвате ли го? Харесвате ли арогантните депутати? Харесвате ли самовлюбените депутати? Харесвате ли тези, които не изпълняват това, което са ви обещали? Защо всичко това се прави? И ако ми позволите... И трябва да приключим темата. Щях да... Все повече и повече ще има гласове за това, че трябва да се избират интелигентни и можещи, а не такива, които просто са удобни на партиите. Да, фигурант. Това е прословутия спор за пропорционалната избирателна система и мажоритарната избирателна система. От това, разбира се, това да. Пък е спор, който няма край. Но така, много въпроси поставихме в тази тема в пресечна точка. Дали намерихме пресечна точка, то всъщност между нас не е толкова важно. По-важно е какво ще чуем след 17 и какви решения ще вземе правителството. Но, време за реклами, след това продължаваме с общата тема. Гледате пресечна точка с нашите седмични коментатори Валерия Велева, Виктория Величкова и Богомил Грозев. Следващата ни тема е за едно предложение на Правосъдното министерство. Комисия за превенция на домашното насилие. Създаването на този нов орган предлага Министерството на правосъдието, а причината за частилите случаи на тормоз зад стените на домовете ни. В битката срещу домашните насилници от Правосъдното министерство са предвидили и други оръжия. Едното – по-бързо съдебно производство, а на обвинените в тормоз ще бъде забранена всякаква комуникация с жертвата по телефон, мейл и дори по факс. Ако имат разрешително за оръжие, то ще им бъде отнемано. А основното в проекто закона – формите на домашно насилие стават повече. Към физическото се добавя психическо и икономическо насилие. Предлага се и криминализирането на изнасилването в брака. Според проучване на Световната здравна организация и фондация Animus, случаите на домашно насилие у нас са се увеличили с 50% по време на пандемията. Ще се промени ли тенденцията, ако промените бъдат приети? Отговорът търсим сега. Пръв по темата ще говори и Богомил Грозев. Бих казал едно голямо браво за това предложение. Просто е доста закъсняло, според мен. Това, което си говорихме и по време на рекламите, да няма статистика в България с домашно насилие, да не се носи наказателна отговорност, е абсурд. Още повече, че в много държави, в Съединените щати, се правят кампании, работи се с жертвите, така наречени, защото те са жертви на практика. В същото време, тъй като има една много тежка психология на този тип жертви, техният страх, те живеят със страха си и не могат да излязат извън този свят. Нали, има различни лостове, по които биват притискани и така нататък. И тъй като не могат, те не срещат подкрепа отвън. И затова се правят кампании срещу насилието на жени, за да знаят, че има някой отвън, има една организация, има една държава, която ще ти подаде ръка и ще изкара от... То не е блато, то е някакъв затвор или нещо, някакъв кошмар. Това, което е още по-важно, една статистика, която имаше от някъде средата на миналата година, в периода, когато беше предишната пандемия, предишния локдаун, от 13 март беше, да. Си спомням, някъде до средата на годината двойно се бяха увеличили случаите на домашно насилие.
Да, психолозите алармираха и продължават да алармират. Да. И казват, нали, в една такава ситуация, когато ти си затворен, финансови проблеми, може да останеш безработен, нали, купищата неща, които ти се струпват на главата или бизнесът ти загива, хората започват да стават така по-агресивни и всъщност оттам се заражда и по-големия процент на домашното насилие. Не можем да нямаме... Аз се сетих покрай темата за този случай, в който жертва на домашно насилие беше взела едно такси, някакъв такъв случай имаше, нали? Но те се изолират. Те не споделят с близките си, те не споделят с роднините си, защото не вярват, че някой ще им помогне. Последният случай беше в Сандански. Коментирахме го и тук в пресечна точка. Най-тежък, за съжаление, пример. Да? Как обаче, как ти звучи... Как се доказва изнасилване в брак? Защото това е много интересна формулировка. Ако можем да си изясним поне тук, да обясним поне. Това е вече въпрос на работа на специалисти, много доказателства. Нали? Аз не изключвам да тръгнат и някакви злоупотреби, нали, от тази гледна точка. Има го. Има практики. Световни практики. Ние няма да откриваме топлата вода. Просто трябва да ги приложим като хората. Най-важното, първото най-важно нещо е да има последствия, наказания, наказателна отговорност и жертвите да знаят, че наистина могат да бъдат спасени, а не да ги извадят от средата за малко, да стане една шумотевица и ако нали, не е някакъв фатален случай, както този, който ти спомена, връщат ти обратно. Пускат ти на улицата, той има достъп до жената. Нали, ние шегувахме с тебе, що и обратния случай, нали, не е изключен, нали, да, като но домашно насилие, но най-често случаи са тормоза върху жените, разбира се. Слабия, нежния пол, така че... И децата да не пропускаме в семейството. Да, и децата са свидетели. Много случаи има, в които те са свидетели, пряко виждат това, което се случва и те могат да помогнат много, защото те са по-чисти душички, те са по-откровени и могат да споделят и там да излезе информация. А не има кой да ги чуе. Ако продължим още по тази тема, всичко, което се случва между родителите, се проектира и върху децата. Това, категорично. Това може да премине и в следващия живот на тях, като по-големи и така. Но това, разбира се, вече теми за психологията. Вики, как... Много голяма тегавина в днешните теми. Както в първата, тая неяснота и всичко останало. Сега тук, да, действително... От много закъснял ход на Министерството на правосъдието. Чудовищно е, че няма регистър, който да ни казва точно колко жертви има на домашно насилие, какво се случва. Кои са? Кои са? Разчитаме на неправителствените организации. Тенденции. Защо трябва да разчитаме на неправителствените? Къде е държавата? Този регистър би могъл да даде тенденции за обществото. Какво се случва в България? Защо? Може да се отговори на много въпроси. Тази статистика е изключително важна. За съжаление, днес го разбрах, че няма такава статистика. Това е нечувано. Дали пък имам чувството, че България и нашето общество като една черна дупка. Боги говореше за страх. Аз имам чувство, че тези жени и въобще всички хора, които са жертва на домашно насилие, ужасно много се изсрамуват да признаят. Това ще да кажа, дали пък защото и да кажат, аз съм жертва. И всъщност... За да не изглеждат още по-малки в очите на заобикалящите ги, те продължават да търпят и да съществуват в тази безизходица. Това е много тъжна история. Това е точно в такъв момент е обществото и държавата, за да помогне на тези жертви. Не случайно, след като се увеличиха случаите на насилие точно по време на COVID-пандемията, Антонио Гутерис се обърна към всички държави в света за предприемане на сериозни мерки за защита на жените от насилие. В периода на първият локдаун в България е имало 8 случаи на убити жени от партньорите си. И наистина двойно увеличение на насилията, които са регистрирани на телефона. А колко са скрити, а колко са затворени под юргана. Тази черна дупка, колко са, да. Трагедия някаква. Трябва да... Значи, няма значение, че е закъснял този ход. Така или иначе, в цял свят в момента ще се обръща изключително внимание на това насилие над жените, над жените и над децата. Не бива да забравяме и това нещо. Имаше случай на убита жена и нейното дете. И двамата, или
ги ликвидира бащата. Даже тук миналата година бяха представители на ООН, които направиха доклад и изготвиха доклад. Той беше представен май месец миналата година за това какво трябва да направи България в тази област. Трябва, има сериозни промени. Трябва да се промени наказателния кодекс. Министерството, това, което прави в момента, трябва да бъде подкрепено и това трябва да се направи. Закъсняло. По-добре късно, отколкото никога. Но това ти каза за НПО-тата. Аз наистина много НПО-та има, които би трябвало да се занимават с тези проблеми. Вероятно се занимават. Цитирахме анонимус. Но не е достатъчно това. Аз смятам, че НПО-тата, точно неправителствените организации, трябва да са най-активни, но тук трябва вече да има и основата отзад. Да, това казвам, че това не е достатъчно. Трябва да е държавата. Един такъв съвет, законодателни промени, наказателна отговорност. Те имат много опит в това нещо. Имат как да работят с жертвите и смятам, че те трябва да бъдат водещи в това нещо. Има много, много добри примери. И най-важното, жените наистина трябва да бъдат освободени от този страх да признаят, че са се провалили. Защото вероятно те приемат, че едно такова насилие в дома е провал на брака им или на двойката или изобщо на отношенията им. Да, това е може би част и от народопсихологията. Това е част от народопсихологията. Има много жени. Няма смисъл тук да даваме примери. И в България, и в цял свят има много жени, които са преодолели този страх и които наистина в момента са на високи постове. Има ги и в Европейския съюз, и в ООН, и навсякъде ги има. Тоест, жената трябва да бъде силна в себе си, да вярва в себе си, да вярва в това, в своето призвание на съпруга, на майка, изобщо на жена, която е равноправен член на това общество и не бива да допуска насилие върху себе си и не бива да го затваря в себе си. Това вероятно е най-големия проблем. Да се отърсиш от собствените си страхове. Сега, по свидетелства на хора пострадали, защото има и мъже и жени пострадали при домашно насилие, но разбира се, жените са по-големия процент. Когато те са се оплаквали в полицията, защото това е най-близкото, което може да ти хрумне, те след това казват или, за съжаление, завършват много тежко техните случаи, или не им се помага. Те казват, не срещнах разбиране, никой не ми помогна. Страх е и оттечна информация. Да, също. Аз си спомням преди години, то не е само за насилието, но имах един случай. Защо да се оплакваш, като няма кой да защити, нали? Такова усещане. Да, и той може да разбере. Защото ние не сме много голяма държава, все ще познават този и онзи, тече информация, все още тече. И хората ги е страх да не се върна обратно. Тоест, трябва да има една, наистина, да гарантират, аз това казах, да се гарантира на тези жени, че те ще бъдат запазени, съхранени след това. А не това да се върне като бумеранг към тях с още по-голяма сила. Тази изолация, в която коронавируса ни постави, така в глобален аспект, тя те първа ще промени отношенията между мъжа и жената. Те първа ще изостри отношенията в семейството. В обществото. Затворени в една малка клетка. Това са сблъсъци на характери, на настроения, на емоции, които винаги раждат агресия, ако не са достатъчно мъдри, възпитани и така нататък, нещо, което в екстремни моменти трудно може да го искаме. И затова поставянето на такива условия и поставянето на такива ограничителни мерки е задължително. Така трябва да бъде в общество, в което равнопоставеността трябва да бъде водеща. Ако можем да обобщим, закъсняло, но добро предложение на правосъдното министерство. Да, трябва да се подкрепи. Коя е последната ни тема за дискусии днес, ще разберем веднага след рекламата. Ето и последната тема в пресечна точка. Днес, 14 януари, ромите празнуват Банго Васил. И ако смятате, че това ще е весело и ще влезе сега оркестър и ще се позабавляваме, няма да е точно така в домовете на ромите в Мездра. Там продължава високото напрежение след смъртта на 8-годишно момче и последвалия опит за саморазправа между два клана.
Петима души са задържани след вчерашния штурм на къщата, в която почина детето. Вчера напрежението ескалира, когато близки на момчето опитаха да преодолеят кордона от жандармеристи, които охраняват района. Починалото дете е внук на един от ромските лидери и бивш депутат Тома Томов. Той поиска бързо разследване и настоя за среща с главния прокурор. Иван Гешев се отзова и заедно с главсека на МВР провери на място работата по случая. Ще се превърне ли Мездра в ново огнище на напрежение сред ромските кланове и има ли как да се спре раздаването на ромско правосъдие? Отговорите търсим сега. Тъжен Бангов сил в Мездра, но първа по темата ще говори и Вики. За съжаление, никое семейство не... Съм почти сигурна, че във всяко семейство има някаква трагедия. За съжаление, в всяка семейна единица се случват къде по-малко, къде по-големи трагедии и това е част от живота. Това, което си говорихме и в гримьорната с госпожа Велева, че за съжаление отново, такова нещо може да се случи на всеки. От тук нататък вече следват въпросите, които трябва да си зададем. Защо тези две деца са оставени без надзор да играят с оръжията на родителя, чието дете в момента и той включително е обвиняем за, както разбрахме, убийство по непредпазливост, тъй като вече повдигнато обвинението, доколкото разбрах. И защо след това последващите действия на това семейство, изнасянето на тялото на детето, голо, на улицата, влаченето му, всички тези действия вече започват много да утежняват цялата ситуация. И действително в тази трагедия горчивината е огромна. Съболезнования на семейството, предполагам, че всички в момента искат времето да се върне назад и това въобще да не се е случило, но за съжаление това е факт. Какво трябва да се направи по случая и защо въобще ние коментираме тази битова драма, най-вероятно е точно за тези въпроси, които зададох, че ние като отговорни хора и родители не трябва да оставяме децата си без надзор. И в никакъв случай, предполагам, че всеки човек, който има разрешително за носене на оръжие, предполагам, че в къщата си има оръжие. Но в никакъв случай това оръжие не трябва да бъде оставено така, че децата да имат достъп до него. Още по-малко давано. Именно. За оръжието има много, много ясни, ако говорихме за домашното насилие, че няма наказание и така нататък и статистика, има много ясни точни правила. Къде се съхранява оръжието? За различните оръжия има по закон конкретни сейфове, където трябва да се съхранява. Тоест, отговорността на притежателя на оръжието, защото аз не знам дали това за оръжие било законно притежавано. Ако е незаконно, да. Да. Какви правила да се спазва? Отговорността е огромна. И при притежателя на оръжието, човека, който остави това оръжие, да бъде достъпно до децата, нали, няма да коментирам това, че са оставени да си играят с пушка вкъщи, трябва да понесе най-тежкото наказание, най-суровата санкция. Защо? Обаче тук другия поглед към тази ситуация е хората, пострадалите роднините, решават да вземат правосъдието в свои ръце. Обикновено в тези общности е така. Което означава, че в Мездра не само няма да има Банго Васил, но дълго време няма да има мир. Защото това са, доколкото разбирам, са съседски деца. Да, то детето е било поканено да си играят така. Вкъщата. Аз чух вчера, даже слушах дядото, екс-депутата Тома Томов, който каза, че разчита бързо на справедливо правосъдие, защото ако не се получи това справедливо правосъдие, не знам какво ще се случи, цитирам дословно. Тоест, в това изречение не знам какво ще се случи, много неща са вложени вътре като предполагаеми действия. Между тези две фамилии няма да настъпи мир. Това е, враждата ще бъде явна. Колко бързо правосъдието ще
се произнесе българското правосъдие, не ми е ясно. Мълниеносна реакция на главния прокурор. Той отиде. Да, да. Но съдът е, е този, който решава окончателно. Нали? Факта, че главният прокурор се зае със случая, показва, че специално отношение има към този момент, към този случай, именно за да не се... драмата да не се разрасне. То е опасно и в с оглед на това, на ситуацията, в която влизаме. Ние тук с вас и говорихме, защо точно преди изборите винаги става нещо с ромите. Да, някакво напрежение винаги има. Някакво напрежение винаги има. Защото ние много добре знаем как ромите са една банка за избиратели, които в даден момент се появяват в необходимостта. Те са така като спасителни избиратели. Такова едно напрежение в Мездра, никоя политическа сила няма изгода, но може да бъде използвано. И това наистина пак зависи и пак опираме до държавата. В край на кращата ни опираме до тая държава, която наистина трябва да налага реда. Много е важно как, в тая ситуация как ще реагират там органите. За сега виждаме, че има успокоение, но... И майката ще говори, и дядото ще говори, и бабата ще говори, и ще има от светната страна. Освен това, доколкото разбирам, майката и бащата на детето, което е направило това нещо, се разхождат спокойно из града и това дразни останалите. Ето ви как някаква дребна искра, от дребна искра може да стане голямо сътресение. Голяма беля. Не знам дали можем да припомним или да правим аналогия с клана Зърнкови преди години. Да, аз си го помислих за клана Зърнкови, точно така. Аз се сещам защото точно там тази... ситуацията беше... Може да се стигне сходна. До изгонване на това семейство от Мездра. Да, но самото капсуловане на тези общества, това усещане за безнаказаност и това, което и ти каза, че видиш ли, ако няма, ние видяхме тяхното правосъдие в действие. Да. Това е голям проблем. Нова телевизия не веднъж, многократно и Тина Ивайлова е показвала доста богати родове, които се занимават с телефонни измами, измами на възрастни хора, всякакви други, рекет, даване на заеми и така нататък. Не могат да бъдат капсуловани общества и ние да ги пазим от избори до избори. Трябва там да се, по някакъв начин, да се разцепи този възел. Ние гледаме, те са на помощ и всичките, пък живеят и карат някакви коли, живеят някакви огромни къщи, нали? Пък също време са... Да. Благодаря ви. Благодаря ви. Недоимат. След броени минути в 17 часа президентът Румен Радев ще направи обращение към българските граждани. Да, останете, но не е чул. Останете сега с извредната емисия новини на Нова и не гледайте утре.